2200 подкаст епизод пореден. Ако ни гледате в YouTube, сме и на всички аудиоплатформи. Днес имаме много, много специален гост. Един от най-големите легендарни български режисьори, професор Георги Дилогеров, идва при нас, за да ни разкаже за новият си филм «Записки по едно предателство». Филмът е изключителен, защото се занимава с Захари Стоянов, Георги Бенковски и едно предателство, довело до смъртта на Георги Бенковски. Разговаряме за целия този исторически период, за важността на Захари Стоянов, за образа на Бенковски, историческата личност Бенковски и това, което създава той като впечатление в хората около него, като харизматична личност. Разговаряхме за това какво е патриотизма, какво е националното самосъзнание. Разговаряхме за кино. Много, много ценен разговор. Професор Дилогеров, освен че е изключително харизматичен и въздействащ, е много мъдър, много опитен и много честен човек, който казва нещата точно както ги мисли. И смятаме, че разговора може да бъде много интересен за всички. Да, между другото, замислих, докато го казваше този анонс, че добре, че имаме тема за разговор тук конкретна, за която се бяхме събрали, защото иначе можеш откараме тук безкрай много теми с него. Безкрайно много теми. За мен беше огромна чест да ни гостува. Огромна чест също за нас е да имаме едни хора, които ни подкрепят в Patreon, защото това е най-важната платформа за нас. По проста причина, че това е причината това нещо да се случва и да е толкова свободно и да е толкова така саможиво по някакъв начин. Така че ако искате да бъдете част от нашите продуценти, нашите шефчета, може да влезете в платформата Patreon, да ни подкрепите с скромно месечно дарение и ние ще ви дадеме един достъп и какво ще ви дадеме? Ще дадеме съдържание най-вече, ще ви дадеме и ще ви дадем един достъп до една Facebook група, в която си обсъждаме различни неща и тези епизоди, които записваме. Всъщност, докато ги записваме, се излъчат на живо в тази група. Може да задавате въпроси, може да коментирате, може да правите всичко, което решите в тази група. Дори си намерите работа, пример. Да, което е благодарение на нашата. И четвърти за белот, което е много важно. Много важна. Това е много, това е интересно. Ново е това, браво, колега. Много важна нова рубрика, която не е нова, всъщност е подновена от известно време, която се казва «Намери си работа с 2200 подкаст». Първите хора, които предлагат работа, са нашите страхотни приятели, A-плеерите от Blank Factor. Това е една финтех компания, която стартира в Щатите, но идва в България 2021 година. Има разработен собствен продукт, а на клиентите си предлагат цялостни фулстак решения. Клиентите са едни от най-големите технологични гиганти в финтех индустрията. Имат офиси в САЩ, Колумбия, Костарика, вече и България. Визията на компанията е да проектира бъдещето и за тази цел те искат да развиват инженерния потенциал на младите програмисти. Именно затова инвестират в цялостно обучение и им показват защо е важно да разбират какво е Big Data и как с правилен анализ продуктът, който е доставен на клиента, е на едно по-високо ниво. Предоставят курсове по английски, за да помогат на служителите си да се чувстват по-уверени при общуването с клиентите. В момента, приятели, може да видите в линка под това видео, че се търсят опитни .NET и Java инженери, за да работят и творят с някои от световните лидери в пеймент сферата. Офиса им може да го посетите много лесно на булевард Геме Димитров 59, на една крачка от метрото. Blank Factor очакват вас. Кажете им, че сте от 2200. Друго нещо, което може да посетите през месец октомври, пък са тези така прословути дни на кариерата, които и миналата година говорихме за дните на кариерата. Тази година се завръщат дните на кариерата под шапката на IT, комуникации и аутсорсинг. Така че ако си търсите някъде работа в тия IT-та, комуникации или аутсорсинга, IT, може да посетите сега. Има датите, ви казвам директно, защото важно е да се знае. София 14 октомври, Виртуален ден на 17 октомври, Габрово 19 октомври, Пловдив 21, Варна 21, като отивате в сайта на careersdays.bg. Не бързай. Не бързам, просто careersdays. Добре, че го има линка, както казахме. Трябва да ви проверите кои са компаниите, които участват вътре, защото има страшно много компании, които може да избирате и да си организирате срещи. И важно е да се попълни един формуляр, да се регистрирате вътре в платформата, за да може да ви очакват хората. Нали? Важното е да се знае, че ще присъствате на тези кариерни дни. Това е безплатна регистрацията, сигурно, нали? Да, разбира се. Е, но и любопитно е, че ще има посветени се така, има цял така елемент, който е посветен на японската икономика и култура, където ще има над 20 компании. Организатори са нашите големи приятели от Job Tiger, като спонсори са Stripe, Siemens, Interop, IO, а златен спонсор е Australian Business Agency. Е, гати големите компании, е, гати възможностите за работа. Посетете ги и не забравяйте, 2200 са тук зад вас. Но, ще попитате,
Момчета, нещо за младите, нещо за младите изобретатели. Разбира се, благодарение на нашите приятели от Андарис, ние ще ви разкажем за едно събитие, което се нарича Млад изобретател. Млад изобретател е събитие, на което се предлагат курсове по роботика и програмиране, в които юноши между 9 и 16 като нас се обучават в сферата на компютърни технологии, инженерни науки под формата на практични проекти. Курсовете се провеждат, сега слушайте, в София, Пловдив, Смолен, Стара Загора и скоро и във Варна. Ако детето ви е между 2 и 7 клас, ще трябва да разбира нещо все пак, нали, 2 клас е някакъв минимум, на 30 септември ще имате възможност да го заведете на демо урок Млад изобретател в офиса на Андарис София, улица Георги Бенковски. Говорим си за Бенковски. Георги Бенковски, виж как хубаво да, се навръзва нещата. Номер 11, това е важно да се каже. В урока децата ще се запознаят с основни принципи на софтуера и хардуера, ще свържат първата си електрическа верига и ще програмират мини компютър, което е супер яко, защото ако усещате, че детето ви има интерес към такива неща, един безплатен демо урок, на който може да се сблъска с цялото това усещане да си част от такъв тип уркшоп, е просто страхотно и безплатно. Знаете, роботиката е подходяща за много малки деца и е една от професиите на бъдещето, така че е много важно. Да кажем малко думи за организаторите на събитието Млад изобретател. Костадин Недев, който е основен така виновник за това, което се случва, той е отличен с няколко награди за дейността си. Чак трябва ми лист тук пред мен, за да прочета колко награди е спечелил. Няколко грамоти Джон Атанасов с проект Висок обществен принос. Награда за лидерство от фондация Стробъл. Стробъл от фондацията, между другото, създател е съоснователя на Тесла. Да, да, така. И освен това, друг организатор е и основен виновник са нашите приятели от Андарис, които вече много добре би трябвало да познаете. Имаме опит с тях. Работили сме, препоръчвали сме. Някои от вас може би са отишли на офис, в офиса им да се запознаят с приятелите. Може би са гледали Андарис, епизода. Епизода с Младен. Но знаете, там това е една своеобразна виртуална лаборатория, в която деца използват въображението си и тестват различни методи, докато достигнат сами до решенията на задачите, които се предоставят пред тях. Така, че... Супер яки възможности. Това е нашата малка ферма за патреони, в която ние отглеждаме патреоните от втори клас до големите игри. А сега продължаваме с главния разговор, титаничния легендарен режисьор професор Георги Дилгеров. Записки по едно предателство от 29-ти по кината. Започваме сега. Вече сме наживо в Patreon с една легенда на българското кино, професор Георги Дилгеров. Предстои да излезе по кината от 29-ти филма Записки по едно предателство. Професор Дилгеров, здравейте. Въпреки, че ми е разрешено на ти, аз захождам на вие, защото вие сте институция в българското кино. И аз да кажа само, че много се радвам, че вие сте при нас. Аз не съм имал шанса вие да ни преподавате, защото вече когато влезах в НАТИС, вие вече не преподавахте в НАТИС, но само хубави неща от ваши студенти съм чул и разбира се, всички ваши филми са еталон за българското кино, така че благодаря ви, че сте тук. И аз се радвам, че общувам с млади хора, което ме поддържа жив. Да започнем от темата на филма. Всъщност филма е вдъхновен от записките на Захари Стоянов. Откъде идва този интерес? Вие доста отдавна, доколкото знам, сте в темата с Захари Стоянов, Бенковски, Априлското въстание. Как започна всичко? Добре, да тръгна от студентските си години, понеже за това говорихте. Значи, аз следвах през 60-те в Москва. И хванах последните години на така наречената оттепель, размразяването, хрущовското. 63-та направих един експеримент в ГИК. Сформираха курс предимно от чужденци. Че имахме мексиканци, кубинци, гватемалец, венецуелец, прескачан в Европа, немец, италианец, отивам в Африка, малиец, ганиец, и в Азия два монголци. Така, а от Азия също имаш един таджикистанец от Съветска Азия, един украинец, един молдовец и трима руснаци. И мой милс. И нашия учител, Юрго Васильевич Таланкин, не сте чували за него, но за него разговор е друго предаване, ако искате. Отделно предаване, да. Той е показателен случай. Таланкин, той беше млад тогава, много на вид. И той каза, вижте, кога аз ви забранявам да ползвате, опрахме до откъси, да ползвате друга литература, освен вашата национална. Имате големия шанс, събрали се тук от хора от 4 континента, всеки да
може да участва в откъсите на други. Аз съм играл мексиканец, съм покривен рак. Мога да ви видя като мексиканец. Абе, моля. Гледах някаква корида, трябваше да ме обяснят кое е корида. Така, пък при мен играха кубинец, монголец, един върл, такъв странен мексиканец. Мой добър приятел. Както и да е, Таланкин каза ваша национална литература. Сега, изведнъж трябва да ви кажа, че когато човек се отдели от родината и дистанцията, чисто километричната дистанция, пък и времето, в което не можеш да се върнеш тогава, нямаше никакъв вид комуникации, изостря сетивата. И аз се загледах, викам, добре, чакай сега, ни кой знае каква литература няма, и почнах да ровя да видя какво. И тогава, признавам си, на една 20 годишна възраст, за пръв път прочетах както трябва записките по българските остари. Да. Аз считам, че това е гениална книга. Казвам го без никаква... Защо? Кажете за хората, които те първа се колебаят дали да се сблъскат с тази книга. Чували са за нея? Ами записките е много странна литература. Тя не отговаря на никакви жанрови. Някой беше нарекал от нейните изследователи синкретична книга. Не? Защото е свидетелска ли? Това ли е? Ами синкретична, че събира много. Значи вътре има и публицистика. Да. Вътре има народопсихология, хубаво битово писателство. Най-важното. Той, Захари Стоянов, разказва за неща, които е видял. И там, където разказва за неща, които е видял, е страшно силен. Да. Сега в другите му книги, биографията на Ботев, тая книга за Левски, той се опитва съзнателно да митологизира и те не са на това ниво. Да. На това ниво може би се дига Чардафон Велики, но и той това го е виждал. Чардафон Велики е прекрасна книга. Тя е с много повече чувство за хумор. Аз там чета и се заливам от смех. Но се върнем при записките. И записките, освен това, са една енциклопедия на времето. Вижте сега, аз изповядвам дълбокото убеждение, че това поне на мен ми се струва важно. Да. Че това, което би трябвало да прави човек, който се занимава с изкуство, е да се опита да остави свидетелство за духа на времето. Свидетелство за духа на времето. Независимо в какъв жанр работи. И ще дам сега най-шантавия пример. Когато слушам Десетата симфония на Шостакович, тя е написана малко след смъртта на Сталин. Знаете, че Шостакович е бил преследван. Да. Особено силно 48-ма година. Жданов, той е бъдър държавник, ги е привикал него с Прокофиев и с едно пръчче на клавиатурата на рояла и им е показвал, що е мелодия. Де гени. И той не е писал нищо в тези години, Шостакович. От 48-ма до 53-та някакви такива поръчкови неща. И Десета симфония всъщност равносметка на страховете по времето на терора. Той самия свидетелства в разговорите с Волков, че втората част на тази симфония е портрет на Сталин. Аз това не го знаех, защото Волков не беше го разпитал, когато аз следвах. По-късно излезе книгата му Тестимони. Но когато слушах Десета симфония, абе, усещах духа, страха. Страха, който е владел тия хора. Той нас не владява такъв страх, но в такава степен, в каквато владееше и владее сега при Путин, руските хора, не може да си го представите. Това е пример за духа на времето. В музиката. Да. Нали? Най-абстрактното изкуство. Абсолютно.
което не подлежи на никакво сюжетиране. Ако не е операта, mm-hmm. има сюжет или оратория. И Захари Стоянов в записки по български възстане оставя свидетелство за духа на времето. И то какво с толкова много хумор, с толкова много самоирония, с толкова зрял поглед, то няма патос. Когато човек чете записките, той си казва, ах, гледай колко реален поглед към събитията. Всички сме свикнали, когато говорим за априлското възстание, изобщо за апостолите, свикнали сме с този глас, който, нали, на големи празници чете. Мала Йод, Хитов, нали всичко. Свикнали сме с този тон. Може би от училище, може би това идва от соца, не знам. Но е един ужасен патос. А когато човек чете Захари Стоянов, той вижда един човек, който започва да говори за себе си като на просто овчарче, което попада на едни места, после разбира колко е бил глупав, после вижда едни велики хора, после разбира, че те са хора. Нали, всичко това е изумително. Не, искам само да напомня как почва в предисловието си. Само по-близо до микрофона ще ми помоля. Аз не мога да процитирам точно, разбира се, цялото целият пасаж от предисловието, но един е, защо ми е на мен да описвам, ако не мога да се подсмея на някой оригинален субект, било то поборник или предател. Ако не мога да се подсмея, прекрасна дума, т.е. Да. Ако не мога да погледна с ирония, което е велико, защото в нашата така наречена възрожденска литература иронията и хумора не са чести гости. Направо си ги няма. Дядо Вазов е патетичен. Да, да, да. Я, особено в епопея на забравените и така, да, което си е било, време си го искало, разбира се. Да, но този изпреварил времето. Да. Този по някакъв начин е изпреварил времето. И за мен това е големия автор, който успява да прескочи напред. Каква е историческата стойност на записките в българските възстания? Защото все пак това е една художествена, не е художествена литература, тя е свидетелство за времето, нали? Това е от първо лице се разказва, но като историческа стойност и сила, каква носи записките в българските? Все пак това, имаме там персонажи, които, нали, има измислени персонажи до голяма степен, които са лежат на други персонажи, но до каква степен има фикция, до каква степен може да бъде историческа сводка това нещо? Историците се отнасят пренебрежително към Захари Стоянов. Точно заради това задавам този въпрос. Те твърдят, че той не е до край обективен и той си го признава. Да. Още в това предисловие той си го признава. Той каза, че аз пиша сега, когато още има живи съвременици. Да. И ако нещо послъгвам тук там е или не съм верен, то нека да се обадят и да кажат къде бъркам. Но едновременно с това забележете. Сега имаме друга тема. Той казва, аз се опитвах да събера необходимите документи. Обаждах се на много поборници, в кавички. И ги молих, дай бе, имаш писмо от еди кой си, нещо, дай да го прочета. Всеки си го беше стиснал да си го пази за себе си с надеждата, че ще му се отвори гичем нека. Демек, че ще спечели нещо от това. Да. И в това е характера на българин. Толкова. И той казва, аз по някой път и някои нелицеприятни неща разказвам, даже отвратителни, но що да правим, като сме такива? И в това е велик. Той не се опитва да лъже, съзнателно иска да създаде герои, но без да ги митологизира, без излишен патос. Не. Добре. Георги Бенковски. Може би главният герой на вашия филм, който аз имах честа да гледам на София Филм Фест, на първата премиера, предпремиера, айде така да го наречем. Изключително сложен персонаж за изграждане във филм. Това е една от големите митологични фигури, бихме казали, на този период. Митологизирани. Много интересно нещо правите вие във филма. Вие показвате Бенковски през очите на Захари Стоянов, голям, недостижим, какъвто образ той искал да създаде за себе си, вие ще поговорите повече за това, и после ни показвате човека зад образа.
Значи аз искам да продължа. Отговаряйки на твой въпрос, ще свържа с въпроса на Цецо. Цецо. А, може би историческата стойност на, на записките и да не е безупречна. Само микрофон, чето. Крис, бутни микрофона. Аз ще го сега. Да, но, бъде по-близо. Така, добре ли? Да. Но това е... Това е свидетелство. Едно от малкото свидетелства на очевидци, които са се запазили, защото сега дават се сметка, че готвяки този филм, аз изчетах всички свидетелства на всички други. Нямам никакво съмнение в това. Които са ги писали... Вие сте по-подготвен от историците в България. Бре. Които са ги писали обаче в едно по-друго време. Да. С... уви, почти всички те, другите, с желанието да кажа, че ние бяхме главните герои. Аз, който през Хари го няма. Да. Да, той омаловажава себе си непрекъснато. През... Как той, разказвайки за убийството на Бенковски, си признава чисто сърдечно, като аз не видях какво стана. Да. Последното, което видях, че той падна. А какво стана с моите другари, не видях и не ме питайте. Той не е видял какво е станал с отец Кирил. Той не е видял какво е станал с Стефо Далматиница. Казва, оставете ме да разкажа за моя хал. И аз скочих в реката и от тук нататък следва едно няма... прекрасно описание на това как го е тресял страх и как... Едва-едва успял да излази по един баир и там да скича на едно дърво. Няма нито един автор в света, който е станал свидетел на такова събитие и който не би си го измислил. Повечето автори биха си измислили, защото това е, това е кулминацията на цялата история. И ти казваш, не видях. Най-важното, не го видях. Той най-вече, най-вече, всеки човек би си нагласил нещата и фактите покрай това. Да. И да около тази смърт има такава натрупана ушким свидетелска фактология, която, според мен, няма откъде да се вземе. Това са някакви такива преразкази. Да. Както и да не ми се иска сега да тръгнем в спорове с така... Дали е факта така или иначе. Псевдоисторици. А истинските историци си го, поред мен, си го уважават за Захари Стоянов, макар и с едно ново, но той е тяхна работа, разбира се. Да. Те работят с документи и така. Сега, аз не правих историческа възстановка. Да, това е важно разправих да се каже. Екранизация. Да. И нека да го знаем. Това е екранизация. А художествено произведение. Екранизацията се придържа към автора, към духа на автора. Да. Това се мъчихме да постигнем. Да. Сега се върнем към Бенковски. И Бенковски е такъв, какъвто Захари го вижда. А не такъв, какъвто нас сега не се иска да го видим. Обективно. Да. Да. Сега... Знам, че ще срещна много възражения, ма чак, ма той е казал, и там ще цитират Вазов и така нататък. Подготвен сте за всички възможни реакции. Да, това е неминуемо, защото човек си изгражда някаква собствена представа за когато и да било. Вижте, въпросът е по-глобален. Когато се захванеш да правиш исторически филм, аз имам зад гърба си мерата, нали, имам и някои други в по-ново историческо време. Трябва да седеш ясна сметка. Първо, защо го правиш? Какво отношение има това към днешния ден? И ако то няма никакво отношение към днешния ден, не се захващи. Но да се прави исторически филм като илюстрация към читанка по история, това не е работа, защото читанките се подменят непрекъснато. Не? В зависимост от властта. Която власт дойде, тя пише нова четанка. Да правиш исторически филм, за да обслужиш някакви цели. Било пропагандни, било псевдопатриотични. Това също не е работа. Ти ще лъжеш. Големите, от които аз се мъчих да чопна нещо, се опитват да направят един автентичен разказ преди всичко. Сега поне всички се занимават с кино. И мен много ме занимава този проблем на постарък. Автентичността. Автентичността, това не е правдоподобие. Битово правдоподобие. Тя е част. Правдоподобието е част от автентичността. Но не винаги.
Речем, във филмите на Фелини голямо правдоподобие няма, особено в втория му период. Но има автентичността на художника, да, на света, който той изгражда. Да. И когато вида, има един прехвален гръцки режисьор, сега ще му сбъркам фамилията, Лактимус. Латисимус. Латисимус. Латисимус ли беше? Как беше? Много, много префърцуни и неотзиви за неговите филми. От този човек няма... Венеция сега, за, ако не се лъжа. Да, вземала, да, лъва. Но аз не му харесвам филмите, защото в тях няма и капчица автентична. Примерно на филм за кралицата. Йоргос Лантимус? Лантимус. Да. Лантимус, да, точно. Йоргос Лантимус. Он е филм за кралицата с Оливия Колман. А извинявам, но аз разбирам всичките намерения. Така да, да, да митологизираш кралското семейство и обичаи, нрави и прочее. Моля те, нека да има малка автентичност, като ще е някаква епоха, макар и изградена от теб, тя да има някакви правила. Да. Твой свят, но с правила. Ама естествено. Да. А то непрекъснато се шари. Става един таратор и не може да разбере. Чак сега, кое е това? До някъде е верно исторически. Това не може да е верно. Те не може да играе рок-н-рол по това време. Да. А просто в момента няма как. Е пълно с такъв тип експерименти и много хора наричат това нещо някакъв тип авторско кино, но вие сте напълно прав, че един режисьор, сценарист, един екип, един филм може да има всякакъв възможен свят в него, но той трябва да има правила. Тоест зрителят трябва да може да се ориентира поне малко за какво е. Той може да не е реалистичен свят, но трябва да има някаква логика в него. Добре, да се върнем към Георги Бенковски. Какво не разбираме българите? Много мраз да казваме в подкаста българите, защото има много видове българи, не, няма една група българи. Така е, да. Но какво масово не се разбира за Георги Бенковски? Къде свършва, къде започва митологизирания образ? Къде свършва митологизирания образ и започва човека? Добре, значи трябва пак малко да се върна към най-първия въпрос. Да. За интереса ми към тая тема. Mm-hmm. Защото аз съм дължен тук да кажа добри думи за своя състудент Боян Папазов. Това говорих, че възникна интерес към записките у мен като студент, но успорно следваше с мен Боян. Ние бяхме големи приятели. Да. В една стая спяхме, той ми е кум. И Боян, разбира се, изпита подобен интерес към българската история, както и аз. И той написа дипломен сценарий по записките, който се казваше Да отвориш рана. Има пиеса, която не толкова давно Иван Добчев постави във Върния театър. Но оставяме пиесата на страна. Първо беше сценарий. И още тогава, това са, нали, сещате, студенти, запарени, това са дълги приказки. Какво? Дълги що... разходки, обсъждания. Разбира се. Да, да. Боян имаше много интересна находка в сценария си. Той сблъскаше два мирогледа. Този на Бенковски и на Левски. Като от името на Левски в сценария му говореше Павел Бобиков, панагюрския комисар, нали, Хилядника. За история попитахте. Да. Това са две концепции за, за освобождението. Значи, Левски какво искал да направи? Да създаде държава в държавата. Става вътрешна организация, тайна полиция, да, комитети, това са, нали, така се каже, окръжни съвети, управа, кметове, войска. Добре въоръжена войска. Това е била целта му. Да. И не е бързал за никого въстане. След предателството на общи му казват, хайде да дигаме въстане. Той към луди ли сте? Това значи да... Не сме готови. Да, да предем хората на смърт. Това е абсурд. Да. Той тръгва да спасява организацията и така нататък. Това го знаете по-добре от мен. Но това е искал Левски. И, как... и разбира се, той е бил много по... по-голям държавник, ако трябва така да говоря. Той знал, че трябва да се създаде някаква подходяща външно-политическа обстановка, която само две години по-късно не възниква. Нали? Почва тия конференции, войната. И тогава се надигаме. Чакаме правилния момент. Правим организацията вътрешно, за да може, когато дойде момента, да сме готови. И не само това. Хората да озреят за идеята. Хората сами да го пожелаят.
Бенковски на другата позиция. Не само да, той, целият Георгиевски да. Комитет. Сега немедлено да отворим рана в сърцето на тирана и това няма време и така. Так. В историята няма слово на конене. Той е успял. С неуспеха си е успял. Той е предизвикал интерес. Независимо, че аз, който претендирам да знам много история, днеска с огромно учудване прочетох, че Карл Маркс и Фридрих Енгелс са били против това да се говори, че в резултат на априлското въстание в България е имало жертви. Хм. Те са били против Гладстон. Колко интересно. Да, аз за първ път го прочетах днес и се изумих класиците на, на научния комунизъм. Не, нямало е нищо в България. Нямало е кланета в Батак, нямало е опожарени панагюрищи, избити. Не, няма нищо. То е там някакво. Някое фалшиви сладки. А го е имало, както знаем, разбира се. И то благодарение на него след това някак се легитимира. Се легитимира войната. Така нареченото освободително. Тъй, това беше концепцията на Боян. И от тук се започна да се гледа Бенковски. Да. С затата и с плюсовите му. С това, че в него се съдържа... А във филма го няма. Но неговата биография е уникална. Нали? Знаете, че той се опитал да бъде Карабаджия. Да. Влязал в съдружество с някакъв мошеник, който ги излагал. Останал без пари. Той е това, което днес наричаме предприемач. Реално е. Той е, Визионер. Визионер. Не, по-скоро или... Не, той е, аз ще го кажа с друга прекрасна дума. Той е авантюрист. Авантюрист. Значи, аз сега готвя един друг филм за горяните. И също много важна историческа тема, която я няма. Да, направо. Го застемам, но не за това ще говорим сега. Да. И като разпитвах за тях, отидах в село Сотирия, където е огнището на Сливенската чета Горянска. И там тя е прекрасна история на мястото на манастира, където са се криели и се има военно поделение. Много смешно, не можеш да влезеш. Но както и да не края, ме пуснаха от манастира, останала една църква. И в тази църква заварихме свещеника. За мой късмет. Стар, възрастен човек, който помнише някой от горяните и беше разговарял с тях. И аз взех да го разпитвам. Що за хора са били? Какво? Сега не ми каза кой знае какви много по-интересни неща знам от горяните писма и документи, книгата, която са издадено. И така нещо друго. Викам, добре, кажи, що за хора бяха? Така. Бе, какво да кажа, бе? Авантюристи! Авантюристи! Тръгнали да свалят властта. Той знае, че никаква власт не може да се сваля. Авантюристи. И в това има позитивен елемент. Много е хубаво, много вкусно. Да. Добре, този целият акт на въстание, той е самопожертвователен. В смисъл, че той наистина... Като погледнем исторически, това наистина едни хора отиват на сигурно заколение. И то така и се случва на практика. Но, да. Но това така ли е, така ли е разбирали било? Ли така ли, разбирали ли се го, че това се случва? Или по-скоро идеологията, това цялото, целият дух на освобождението, който се е колко са били завладяни от това и доколко са осъзнавали историческите. И колко може би, ако свържем с Бенковски, колко Бенковски успял да... Нали се сещаш, че няма визни тук? Да. Имало е вяра. Да. Вярата, истинската вяра, било в Бог, било в който да е, тя не подлежи на рационално обяснение. Така. Тя е просто вяра. Те са му вярвали. Тя успяла да ги накара да му вярват. И в това е била неговата неотразима харизма. Да. И той го е можел. Той е бил страхотен актьор. Да. А сега не можех да си позволя във филма да покажа... Малко път се показа от речта му там, като иска пълномощно. Това е било 3-часова реч. Това е Кастро едва ли не някакъв. Ами моля те, той е малко, както Захари пише, той казва къса ризи, кърши ръце, пада, тръшка се и в един момент всички го гледаха като влюбени в него.
Да, той е бил според мен изключително наясно с ефекта, който може да предизвика в хората и го е търсил всичко да бъде преекспонирано, голямо. И едновременно това е било спонтанно. Това е било спонтанно. Той е актьор. Да. Не? Той не е режисьор. Но добри. Той е актьор. Макар че и като режисьор го бива. Сега във филма няма този епизод, защото той не е описан в записките, но Боян беше го открил и в онзи сценарий да отвориш на го има. Слушай, такъв епизод. Мъжка клетва, село Мечка. Това само по себе си като заглавие вече работи. Така започва сцената. Цялото мъжко население на село Мечка е поканено в църквата на клетва пред войводата. В 11 вечерта. Те се събират в църквата. Няма никой. Стоят и чакат селяците. Минава половин час, няма никой. Почват да мърморят нещо. След половин час изведнъж около църквата почва една топродия. Тупро, обикаля конница. Някой надниква и вика: о! Кошия! Пенковски се чата, това обикаля. След което в църквата влизат гавазите. Охраната на Бенковски. Правят един голям шпалир. Аз това малко се опитах да го направя сега във филма. Да. Правят един голям шпалир. Разбутват ги на две страни. Правят един проход. И влизат отначало. Двама свещеника. Селския чурбаджия, на който всички селяни са длъжници. И за тях той е почти Бог. И чак най-накрая, след като тие влиза Бенковски. Всички властови символи. Вярата, парата и след тях, да. Ти си над тях. Всъщност. Бенковски. И тие казват, че той турския мюдерин едва с 3 заптията, нашия с 20. Край. Как да не му вярваш? От тук нататък ние сме по-добрите. Да. Абсолютно ударен ефект върху тях. И то на подсъзнателно ниво направо. Този човек е имал магическо въздействие върху тях. Сега не знам до колко път се успя това да го покаже. Ние се помъчихме да го направим в първата сцена там, когато среща с Захари, в оборище се помъчихме да го направим. Между другото, като снимахме оборище. Ще се отвлека малко, но това е интересно. Ние винаги се отвличаме тук, не е интервю. Говорим значи, има едни хора, които правят възстановки исторически и да си призная, грешен съм, аз към тези исторически възстановки винаги така малко пренебрежително се отнасях. Но тия хора страхотно ми помогнаха. Филмът имаше много малък бюджет. А исторически филм, уважаеми зрители и слушатели, с малък бюджет, само професор Тилгеров. Не бе, генерално епоха с малък бюджет. Имахме 450 хиляди, не е тайна. Това е половината от един средностатистически филм, който Нефица би произвел. Но тези хора и благодарение на тях, те първо ми помогнаха, че дойдоха със своите костюми и своето оръжие. И нищо не взеха за това. Те идват за кауза. За каузата. Да. И то много. Това беха на стотина души и дойдоха безвъзмездно на оборище. И започваме ние да снимаме сцената. Той си държи речта. Снимам първи дубъл, търчи при мен и пацан вика: абе, професори, аз им говоря, те ми вярват, бе. Те с такива очи ме гледат, те ми вярват. Сега ще тръгна, тук им кажа да вървим, ще тръгнем. Викам, пацан, гледай си ги и си им говори много хубаво. Направи три великолепни дубла, те му вярват, след което изведнъж мен нещо ми штуква и аз викам, бе, момчета, тук на края на тая реч някой може ли да гръмне? Че ние за това сме дошли? И като извадиха патлаците. И като започна една пухотевица, една кармелада. Към не ми трябва толкова. Това е проблема. Няма някой да гръмне, голям проблем. Няма спиране. Това е велико. Тоест тези хора му вярваха. Така са му вярвали и онези. Добре, да погледнем зад образа обаче. Нещо, което вие разкошно правите във филма. Какво има зад този героичен, въздействащ, харизматичен лидер, който напълно с ясно съзнание въздейства на хората? Кой седи зад тая маска?
Абе аз не бих казал, че е маска Бродилене. Mm. Добре, зад образа. Пак към това е един актьор. Mm. Това е един харизматичен човек. Той всички го признават, че има невероятно влияние върху тях. И той си е вярвал. Сега той е понахванал нещо, Мурафет е понахванал от света. Значи, той след като бе се провалил като Карабаджия, е станал гавазин на персийския консул. И с този персийския консул е понаучил малко езици. Значи, той е владеел много езици. Mm. Турски се разбира. Естествено български. Владеел е малко италиански, малко полски, персийски, арабски. Да. Този човек е, нали разбираш, че един така посредствен човек не може да научи и да работи с тези. Сега той има някаква авантюра, там се на арменка, някаква голяма любовна история, пък го подгонват. И всъщност среди тази арменка го подгонват, той напуска пределите на Османската империя, отива в Румънията, се среща с народни хора. Да. И, ако не беше... и се захваща с... Така че да сме благодарни на арменци. Точно. И Мурафетите е похванало там. Лин, все пак, персийския консул, той до него, той гледа как го посрещат, как той общува. Ударен човек е бил. Mm. Много надарен човек. Но е бил човек. Но е бил човек. Натам водя разговора, да. Но е бил човек. Защото, казвам го, професор, защото много режисьори и сценаристи биха спряли до там. А вие минавате отвъд в този образ. Имането. Най-хубавото нещо е сега това, което някакси много спонтанно се получи вече по време на снимки, защото аз непрекъсно твърда, че един филм, това е мой любим лав, ще ви го кажа, един филм се умира два пъти и се ражда три пъти. Написваш сценария и както каза Жан-Клод Кариер, след това си намираме сценариите и захвърляме в някакво кошче на студията. И почва снимачния период, когато филма се ражда втори път. Първата смърт се състоя. Свършва снимачния период, втората смърт и почва монтажа. Да. И ако на монтажа не се ражда трети филм, монтажа е раждане. Третото голямо раждане на филм. Но и по време на снимки. И за какво се случи по време на снимки? Пацо и Иван, който играе за Захари Стоянов, са приятели. Пацо и Пламен Димов. Да. Аз това не го знаех. По съвсем... Отделно сте ги каснали. По различни... Вижте, аз не обичам тази дума кастинг. Аз си ги избирам, гледайки ги. Например, Пламен съм го гледал в вид в надвис. Втори курс при Ивайло Христов. Играех рекви етюди. Аз тогава щях да правя железен светилник. Нищо не стана. Но него бях си го харесал за Лазя Глаушев. Mm. И от тогава си ми стои. И аз така го дебна през годините. Какво става, как се развива. Под кокоросах някакви мои студенти да го снимат. От Нембил. Снеха го. Хима, добре се държи пред камера. Естествено се държи. Така брал на момчето. Това го видях в Каръци на Ивайло. Mm-hmm, там да. Също нормално, макар и в този спрена роля, но нормално, добре се държи. И като опряхме до Бенковски, първи човек, за който сетих, беше той. Викам, че го викна сега Пацо. Да видим какво става. И слава Богу. Защото в него има нещо от това, за което до сега говорим. В самия човек го, ако актьора не го носи, умряла работа. Ти да го караш с външни средства да го постави, умряла работа. Докато Иван по съвсем за Захари Стоянов, нали, тръгнахме от тая прилика, пуста, какво е, стоиме в главата Стоян Стоев, който много приличаше в записки по българските въстания. Но аз, да си признаем, не харесвам как докъде стигнах в записките с Стоян Стоев. Mm-hmm. Той при цялото време си беше медвенското овчарче, което си усмихва там. Което не е верно. Според мен. Да. Вижте, този човек още докато е до Бенковски записва. Има 2-3 свидетелства в самата книга. Бенковски му казва, запиши. Еди какво си, запиши. Той ги записва. Той си води записки тогава. Те изчезват. Заедно с турбата, която скача в реката. За съжаление, потъват.
но остава тук, което значи, че страхотна памет. Да. Интелект. Абе, може ли ти да напишеш такива книги и да си медвенското овчарче? Малко след това, 8 години след това, 9-65-та, той прави Съединението. Да. Треперейки от страх, не знам си какво, но той е в основата на Съединението. Много хора забравят за това, когато се говори за него. Малко след това става депутат. А не рекре, председател на Народното събрание. Близък на Батенберг. С всичките си косури, политически увлечения и така, но това е бил един интелигентен човек. Спорът. Това не може да носи тази простовата усмивка на лицето си непрекъсто. И Иван го има това. Не, той е страхотен. Той прави невероятен образ. Се върнем след малко към Захари и към неговата смърт, за която говорихме в паузата, но за да завърша за Иван, трябва задължително да спомена сега Мира Искрова, композиторка, защото тя ми го предложи. Да. Ние бяхме заедно с теб. Награждаването, когато аз казах, че филмът не е мой, а е наш. Ама това е така. Значи, като почнах от един филм, всички работят по филма. Вие имате една друга велика приказка. Филм не се прави с паря, прави се с другари. С другари. Това е, аз я повтарям непрекъснато, когато снимаме нещо, защото голям урок. Но ето ви пример. Значи, аз търся актьори и композиторката ми е работа. Да. Обаче тя ми го намира. Да. Тя ви казва директори, ние така си говорим, директори, композитори, директори. Има един Иван Николов, Иван Добчев ученик, виж го, има някаква прилика с Захари, много готино момче, тя поне пише много театрална музика, по-ги знае от мене сега театралните артисти. И аз много се зарадах на тази среща с Иван, той ме подкупи още при първия разговор, аз разбрах, че ще върши. Сам пример, веднага се личи актьора. Мене ме кара да разтръхват артисти, които почват да правят анализ на ролите, да разсъждават. Там малко... Да, опасно е. Малко е опасно. Зависи от актьора, но... Не, като цяло, това е театрален похват повече. И... оттам идва реално тая... А Иван каза, какво трябва да прочета? Вика ми, на първо време си почети записките. При следващата среща е каза, сега. Чета записките и ми направи впечатление, че когато Захари описва Старозагорското въстание, един войвода ги води тях там, като бягат в планината и стъкнал огънче последния начин, посипал барут, па го запалил. Може ли Захари някъде в някаква сцена това да го направи? Това е много кинаджийски... Бяха мой човек. Край вече беше взет. Никакви проби не бях правил. Да. Това като ми го казва, викам край. Този го взимам. Защото когато един актьор мисли за действието на героя... А не за откъде идва и защо се чувства по това начин. Действието. Той си представя как той ще посипи барута. Готово. Има го. Оттам се тръгва. Да се върнем към човешкия образ на Менковски. Човешкото лице. Връщаме се към това, че Захари го е описал като човек. Да. Той си казва, за последен път го видях в неговото величие над горящото панагюрище на Лисец, когато казва знаменитата митологизирана вече фраза, аз в сърцето на тирана отворих такава люта рана и така нататък. И оттам нататък той рухва. Сега. Рухването е обусловено според мен и от физическо, как да го нарека? Недоспиване, глад. Не. Той бил наркоман с кафето. Той да. Пил много кафета. Да. Вие го показвате във филма, той е непрекъснато. Има реплика, той се появява някъде, кафе! И изпраща някой да му прави кафе. И аз прочетох, че и Захари Стоянов много Захари директно го описва. Захари свидетелства, че той е пил на една нощ, според баба Стойковица, в чието къща той е отседнал, той е изпил на една нощ 30 кафета. Които за тогава, нали сещаш как се правили? Каква сила има това кафе? 30 тежки турски кафета. Да. Това си е вид наркотик. Абсолютно.
И той се ми си признава, ако не е турското кафе, не знам какво ще прави, не ми се е събирало да спа по 2-3 часа и така нататък. Това го каза самия Бенковски. И той не е спял. По време на въстанието въобще не е спял. Значи той малко е придремвал при вечер, докато момчетата около огъня се веселят. В момента, в който усети, че четата му заспива, той скача и тръгва да инспектира конете, постовите, нали, дали са добри юздите. Той си е бил военен вътре в кръвта. Но роден за режисьор този човек бил. Не е спял. И изведнъж, значи, става погрома, тръгва да бягат и няма кафе. Сещате си какво става с един организъм. То си абстиненция. Абстиненция. Да, ти го каза вместо мен. Да, да. Това си е чист вид. И ние с Пацо го работихме. Това, че те го удря абстиненцията. Спяхте ли му кафето на актьора? И има една сцена, в която той иска кафе там, докато те правят една питка и Захари му дава вода. Вика, кафе няма, вода има. И Бенковски го гледа малко на кръв. Да. Това е едно, но това не е всичко. Нещо по-важно. Той усеща потребност от приятел. Хм. И това се зароди по време на снимки, затова бях почнал да говоря. Значи самите Пацо и Иван са приятели от юношеските години. Хм. Били са заедно в един театрален кръжок при Малин Кръстев, ако не се лъжа. Във Витис, верно, при различни преподаватели, Пацо при Ивайло, Иван при Иван Добчев, но близко там. И курсовите им са близки. И аз ги усетих, че са си приятел. Приятелчета по време на пробите, нали, те си помагаха, да, подсказваха си. Но като почнахме да снимаме, това особено някакси си пролича. И аз почнах да го търся вече. Да. Това нещо. И направихме няколко неща. С завиването си мролока в пещерата. Тоест, човекът се проявява в това, че той търси опора в другия. Той почва да мисли вече и за другия. Бенковски. Да. Казахте, че това са били все интелигентни хора, пътували. Колко е бил важен този момент? Погледа навън, извън нашата, и това, че се отворило по някакъв начин България в този момент, който хората могат да изгледат от територията, могат да пътуват, могат да видят по другия свят какво се случва. Знаем, Левски много е гледал на запад. Колко е било важно това да погледнеш извън територията, за да дойде тази искра за някаква революция? Еми, дайте си сметка сега, че той все пак е обиколил доста. Той е бил в Египет, той е бил в Азия, той е бил в Персия. Как да не е важно? Ти общуваш с различни хора. Разбираш, че хора разни, но не можеш да тега да туриш етикет враг лош, като го познаеш. И той човек. Както се случи с мен, да речем, в този курс от интернационалисти, неща забрах, че политиката изчезна. Да. Ами никакво значение няма. Мексиканец, кубинец, гватемалец, все хора са. Да. По един и същи начин реагираме на нормални житейски човешки неща. Това, разбира се, че е важно да общуваш с друг свят, с други хора. Разбира се, че е важно да излезеш от тясното коприщенско съсловие, от което той произлиз. Да го надмогнеш. Как да не е важно? Ако и се казахте в началото, че когато се прави исторически филм, е важно да има тема, която е важна и за днешния ден. Коя е темата във вашия филм, която е важна и от ден днешния? Благодаря, стигнахме до това. Ами, за мен три неща са важни в този филм. Едното е приятелството, за което току-що говорихме. Да. Другото е предателството, за което сигурно ще говорим. Да, но там сме тръгнали. Да. И третото е това, което сега зачекнахме. Свободният дух. Желанието да си свободен. Откъв човек попътува малко и види свят и се съпостави с другите. На него не му стига това, че добрува. На някой им стига, да ви кажа. В Купрушчица и в Панагюриш. Ама вижте, те са добрували много. Да. Сега Иван Хаджийски си го описва в Бити душевност на нашия народ, черно на бяло. Да.
тези панагюрски и куприщински майстори, те са издържали турската армия. Те са я обличали, обували и хранили. Те са били много богати. И те са дигнали въстанието. Тие богати хора с трикатните къщи. Дето и сега им се възхищаваме какви са тия къщи. И те са дигнали въстанието. Не онези в паланките, дето са живели в сламени покриви с животните барабар вътре в стаите. Те не са дигнали въстанието. Те са останали роби. И те са станали предатели. Тренахме до предател. Роба е предател. Не българина. Нали, този, това клише, че българин е предател с куплеми, аз се мъча. Щях да ви питам за това. Да. Е как, аз просто настръхвам като го чуя. Набито ни е толкова дълбоко. Аз се боря с него. И заради филма. Поп Кръстю, и заради ама не е смъртта така. На Бенковски. Не. Първо Поп Кръстю не се знае до каква степен е предател. Не, да. Предателите, тези, които са предавали бунтовниците по Стара планина, забележите, до един, те са били хора, които не са имали съзнание, че са, че принадлежат към някаква нация. Те са рая. Те са роби. По дух роби. Дядо Валю си остава роб и след освобождението. Това си мъчихме. Не сме споменавали да до сега големия Ивайло Христов, който реално този филм, да, той е много важен заради Бенковски и Захари Стоянов, но в центъра на този филм всъщност има един човек, който се измъчва от гузната си съвест. Значи, който буквално сам си прави кръста. Ние с Ивайло много разсъждавахме върху това, че дядо Валю не е така елементарен човек. Нали? Елементарният човек е нею, когато Краси Доков играе. Да. Той е елементарен. Той предава за пари и всичко е наред. Дядо Вали има син, който е поборник в Румъния. Той се мие, както има хубава възрожденска дума, ревни. Ревни му се да стане и той такъв като тях. Иска да се включи. И да, да. Първоначално, когато казва, аз момчета ще се грижа за вас, като той си вярва. Да. При първия предах, който му бие това, че при първата среща с господаря, свършва. Роба. Надделява у него. Да, това е състояние на съзнанието ти. Не можеш да го, не можеш да излезеш извън границите му. И когато след 10 години той се среща с новите господари, той пак се ще е роб. Да. Той им прави рибата, той ким услужива на среща. Всъщност във филма, сега да не издавам много, но не мисля, че издавам, 10 години по-късно, аз ти разказвах малко преди това, Захари Стоянов отново се среща с дядо Валю и го разпознава. Е, това е епизод, и който... дядо Валю разбира, че е разпознат също. Да, разбира се. Това е епизод, който всъщност е в паметта ми от тогавашните времена, още да отвориш рано, нямаш как да влезе в оня сценарий и затова сега направих този. Така, значи, никой не обръща внимание. Аз през годините непрекъснато спорих с историци, имах срещи с народопсихолози, които твърдяха за това предателско българско племе и аз казахме, бе хора, абе четете записките. В третата част, в затворите, има колосален епизод, по който направих монолога на Иван накрая. Когато най-накрая, след дълги митърства по затворите, Захари Стоянов, който е надянал маската на циганчето Джендо, това му е паролата, крие се, го вкарват в Пловдивския затвор. В Пловдивския затвор има 300 души от неговите. Всички го познават до един. Да. Че той е втори след Бенковски. Айде сега. И спорва се това. Дали бил втори, дали бил четвърти. Някои от свидетелите казват, ма глупости. Той беше просто един писар. Малко ли да си писар? Писар в това време. Както и да е, няма значение. Той е бил до Бенковски. И никой не го предава. Независимо, че много от тях имат вече смъртни присъди.
Никой не го предава. Тоест, има ли са какво да спечелят, ако го предадат, но не го... Някаква амнистия, да. Може да... Някакво, да, сме, да. Да. Примерно. Да. Да. Биха могли най-малко да пледират за снисхождение. И въпросът е, защо не го предава? Защото духът им е свободен. Това са хора, които са пожелали да бъдат свободни. Това е днешния ден. За това говоря. Да. Защото това е вечна тема. Къде е свободен дух и къде е робски дух? Сега да ви дам ли примери за робски дух в наши дни? Дайте ни. Дайте. Е, Боже Господи. То няма нужда. Да, няма нужда. Но... Всички тези, примерно, които се прехвърлят от една партия в друга партия, в трета партия, за да са на власт. Това е робски дух. Робски дух е да си мълчиш там, докато се върши безобразие около тебе. Да. Това не ме засяга. Аз по-скоро друг въпрос искам да ви задам по линия на днешния ден. Живеем в много странно време, в което думичката патриотизъм доби изключително негативна конотация, негативен смисъл. Говори се за патриотизъм като патриотарство, като популизъм. Как се борим срещу това? Защо се стигна до тук? Как го виждате вие като автор на филми, като мера според мера? Кое объркахме като общество? Ами, не, аз имам малко по-различно становище по въпроса. Значи, за съжаление, патриотизма вече в 21 век, каквото и да си говорим, е популистко, политическо явление. Да. Било в България, било в която и да е от страните в Западна Европа. Да. Да не говорим за Русия. Какво се случва там сега с този прословут патриотизъм? Русия е фашизъм направо. Това е страшно. Това е по-страшно от времето на Сталин. Защото аз 7 години съм живял в тази страна и както разбирате, душата ми е свързана с тези хора. Аз ги обичам, руските хора. Много. Руската литература, руското изкуство, тя ме е създала се. Няма какво си крива душата. А, но вие разделяте руската култура от Путиновата Русия. Това много малко хора го правят в момента. Как въобще? То никога не е имало нищо общо между руската култура и руската държава. Няма такъв период. Да. Няма такъв период, в който руската литература, руското изкуство да е била адекватна на държавността. Държавата в Русия винаги е била лошо нещо. Враждебно на хората. Да. И заради това патриотизма вече е изтъркано понятие, според мен, като понятие. Празно. Празно е от смисъл. Или просто пълно с популизъм. То се употребява само с популистски цели и то е вредно в момента, защото тия, които го употребяват, задържат развитието на България. Сега, извиняй, много, ма да искаш ти да излизаме от Европейския съюз или да се откажем от еврото или да правим всеки... Абсолютно безумие. Но аз мога да ви кажа, предполагам, че много хора, когато излезе вашия филм по кината, ще се залепят като едни паразити към филма и към вас и ще кажат, ето, нали, това е един патриотичен български филм на един режисьор, който иска да ни напомни за България и да, всичко това. И веднага ще кажа своите мисли по въпроса. Да. Значи, във всеки век тази идея е била различна. Тя се променя. Да. Значи, 19 век е векът, в който се създават националните държави. Точно така. Тук на Балканите, помните, гърци се създават начало, после Сърбия, Румъния вече. Ние най-последни си създадахме национална държава и националната идея тогава е прогресивно нещо. Абсолютно. Тя обединява нацията. Нещо повече. Освен, че обединява нацията и създава една държава, тя дава основата на това в много кратки срокове. Ние да направим чудеса в икономиката. Да се обединим около нещо. Абе, дайте си сметка, че от 1878 до 1912 ни ставаме първа икономическа сила на Балканите, това статистически е доказано. Българският лев е бил високо ценена валута. Да. Това е икономически. Областта на културата. Създаваме книжовно дружество, бъдещата БАН. Халка Берса няма ли от музика
на балкански тип. Знаете ли, аз спрех един филм. 19 век, първият, който е донесъл класическа музика в България да прозвучи и то такава популярна, е бил Фердинанд, Чак Фердинанд. Вау, в неговия двор са започнали неговите секретаря му и придворните да свирят и да пеят песни на Шуберт. Да. Това е Фердинанд, Чак. 92-а. Идва той, иначе това е край на 90-те. До тогава нищо такова. В началото на 20 век вече имаме опера, театър. И гледаме на Запад. Което е много важно, защото в момента всички патриотично настроени забравят, че ние в този период гледаме само на Запад, като пример. Ема то, от патриотичния период, то малко се отхвърля се този период. Ние още тогава, и Захари в това число, и Стамбулов, те може да си имали търкани помежду си, но в отношение на Русия се били на един ръкъл, те още тогава си давали реална сметка. Какво ни грози от Русия? Да. Бащата на български социализъм, Димитър Благоев, същото го пише. За инспирациите на руския империализъм към България. Наистина, за Дунайския губерния било нещо реално като план. Да. Как би, че благодарение на нас, те излизат на Босфор и на Дарданелите, ако станем част от тяхната територия. Ще си чопна там. Искате да кажете, че това не е просто братска любов, освобождение. Това не е трябва топлина на първите братушки и после вторите братушки. Цялата война е била, разбира се, от гледна точка на империята за завоюване на територии. Това, че хората, които са воювали, нормалните руски солдати, там украински, руски, румънски и всички, това, нали знаете, Карашик? Те, че са си воювали за братите славяните, си воювали. Да, това е идеология някаква. В братушката, между другото, има конотация обидна. Нали? Братушка, да, малко братче. В руски език не съществува. Да, да. Няма такава дума. Ние сме си го измислили и то е такова едно малко полупрезрително. Да. Но то е било към нас, към нас, нали? Те са ни наричали малки така братчета. Към нас, към нас. Да. Сега да ни пригъваме в обратната посока. Това, което са направили, да, те са загинали на нашата територия за нашата свобода. Уви, подарили са ни свободата. С това трябва също да... Да. Имаме опълченци, там една група, но... Добре, как запазваме големия въпрос, който сега има пред много... И ние сме си говорили много с приятели, нашето поколение и по-малките от нас. Как човек запазва тази идея за ценността на националното самосъзнание, на ценността на българската история, без да изпадне в капаните на популизма? Много е опасно времето, в което живеем. Вие виждате, че уви, социалните мрежи, интернет, цялата тая глобализация поголовно размива нещата. Тя просто като раково образование. Тя разяжда това. И в това как... Аз не мога да дам рецепта, но мога да ти кажа, че ако ние си вършим работата, и ако си вършим работа почтено, ние имам хората на изкуството, ако си вършим почтено работа, да си запазим... Защото какво значи да запазим патриотизма? Ами културата трябва да си запазим. И като казвам културата, вижте, аз съм... абсолютно искрен и дълбоко вярвам в това, че една нация е нейната култура. Ама това, вижте, това е много, много важно да се казва, защото когато в момента политически се говори за национална памет, става дума за постоянно за някакви потури, някакви хора и никой не говори за култура, никой или не говори за... археологически памет. Не, една нация е нейната култура и това... Дори в исторически план виждате, че ние сме възникнали като нация тогава, когато е започнало образование, ограмотяване на българите и са възникнали културни огнища. Добри Войников, Шумен, театър. Да почнало е нещо. Всъщност е, това е възраждане. Освен, че е религия, не освобождава се църквата, всъщност затръгва изкуството и образованието. Това, църквата което... е част от културата. Да. В добрия смисъл на думата, ако го е, тя е част от културата.
тя стимулира на нейна територия с живо икони, да, и живопис. Ако нещо се е запазило в, от България, от едновремечна средновековна България, един, дайте сметка, само в църквите, фреските. Да. Фреските икони. Това ни свързва с средновековна България. Единствено, като култура, ни книги, не. Книжовна традиция, не. Музикална, никаква. Но в живописта, в стенописта, да, да, няма прекъсване. Да. Няма прекъсване. Просто знака е друг. А и доколкото знам, тя си има съвсем отделен почерк от другите християнски, нали, християнски народи. Тя си има почерк, има си стил, има си... При нас, да, защото едно са руските икони, те, да, са абсолютно различни, нали, на там на Рублев, на Теофан Грек, гръцката. А при нас са си други. Mm-hmm. При нас са много самобитни. Но въпросът е, че... Точно самобитни, но може би точната дума. Да, въпросът е, че ние сме си придали тази традиция. Да. Нали? Това е теза, която защитава моето дълбоко убеждение, че културата прави нацията. Културата. И ако ние искаме да оцелеем като език, затова съм за 24 май, разбира се, празник на езика. И ние сме така. Като език, като хора, които имат нормално и гордо съзнание, че да, ние имаме нещичко. Това трябва да пазим, да си правим културата. От друга страна, дайте се сметка, обаче, че света се много се интегрира. Да. И че това е доста обречен каос. Но аз, така да си кажа, съм на път. Вие му мислете. Една, вие захванете на вас. На вас ви предстои да, да, аз, се борите. Аз само искам да вметна, запомни си въпрос, колко е важно да виждаме хора като вас в интервюта, да снимате филми, защото вие сте много интересен оксиморон ходеш. Вие сте учил в Москва, помните това време, правите патриотичен филм, но сте за 24 май и казвате как културата е в центъра, а не по турите и веенето на... Тоест, сложни хора, които виждат нещата обективно от различни гледни точки, са много важни и е важно да се чуват думи като вашите, защото обикновено всеки залита от едната страна и казва само тази посока, това ще реши всичките ни въпроси. Да, нека да продължим за културата обаче. Ако ще е културата, то тогава трябва всички, които имаме причастност към нея, да, поне това в едно да се обединим. И то много просто. Да пледираме, да настояваме да се увеличи бюджета за култура, да бъде поне 1%, нали? Да, но. Ама не, вижте, съдругари са другари, но понякога трябват и пари. Ама трябва за кино, трябват много. Ще и преследва този цитат ваш. Да, така че, иначе ако седим и казваме и само се жалваме, да. Примерно, аз непрекъснато и сега използвам където ми падне да говоря за това конкретно за киното. Само ние от всичките сходни нам държави нямаме фонд българско кино. Само ние. Защото нас ни прицакаха. Излъгаха ни. Бе, валутен борд не можело по време на валутен борд. Не може, защото тези от чието пари ще се отчислява във фонд българско кино, рекламодателите, държателите на лицензии, телевизионни и така нататък, там са големите пари. Дали? Те имат силно лоби. Да. Във всички политически сили. И като опрем до... Дали, на времето и аз нещо се опитвах да съм политически активен. Събирахме се най-различни. Ходихме, мъчихме се там, пледирахме. На нас ни казваха: не, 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 има валутния фонд, нали? А после тайно казах: ами не може би, те имат такова лоби там. Никой не няма да го гласува това, никой няма да го гласува. И дайте си сметка, ако има фонд българско кино, субсидията си остава. Има закон, той гарантира тази субсидия. От Националния филм център, държавната субсидия. Но отделно има фонд българско кино, в което се наливат пари от реклами. Да. Всяка реклама, 1% ще да отива в фонда.
Да, това показва, че правителството, че държавата е грижа за културата. Тя казва, нека има бизнес, нека да има реклами, но нека взимаме по-малко, по една труха да взимаме. А да има и някакъв пазарен принцип, защото ако била миналата година била успешна за българското кино, имало много прожекции, много пъти се е въртяло по телевизията, това означава, че до година ще е по-голям бюджет. Има пазарен принцип, а не само една субсидия фиксирана. Тук да не навлизаме в тази територия, да. Защото и ние сме самоубийци. Да. Ние от гилдията. Да. Не знам дали знаете, че 10 милиона се върнаха миналата година, тази година се върна 20 милиона. Да. В държавния бюджет, от бюджета на кино, заради съдебните разправии, в които Говорили сме за това. Аз по линия на кино друг въпрос искам да ви задам. Смятате ли, че има, че българските исторически филми последните 20 години имат лоша репутация? Че някак си новите български филми, които засягат историческите периоди, Аз го казах това. Ако да. Филма е почтен, ако филма гони автентичност, да. То е смислен. Но когато тези филми се правят за да обслужат някаква идеологическа кауза, то се усеща. То се усеща. Ето, да. Искаш ли пример не от България? Там най-добре ще е не от България, да не засегнем. Ето големия руски режисьор Никита Михалков, той ми е със студент. Този човек направи прекрасни филми. Не говоря за и Обломов, и незавършена песа за механично пиано, и по-рано пет вечери, бе прекрасен филм. Безспорно голям режисьор. До момента, в който реши да обслужва идеология. Да. Православната той имперска идеология на Путин. Да. И рухна като режисьор. Да. Ама го няма никакъв. Той направи филми. М. Те са много слаби. Ема вижте в каква силна позиция в момента в Путинова Русия. Той е едва ли не до Путин от дясно седи. И, да, той добрува. Той има много пари. Той е много богат. И така нататък. Но той не съществува като режисьор. Не, той, името му просто е компрометирано по толкова много начини в момента. В момента, в който големият талант почне да обслужва идеология, това неминуемо се връща. Трябва да ви кажа, че има един случай в Съветския съюз, когато обсъждат, не знам дали сте чували, имаше такива писатели, дисиденти, Синявски и Даниел, които ги... те са от труда на служеници, нали? Mm-hmm. Не са толкова прослути. Те бяха издали свои неща под псевдоним на Запад и ги разобличиха. Mm. И започнаха да ги съдят. И всички творчески съюзи бяха призовани да ги анатемосат. Шолохов, големия Шолохов, се изправя на трибуната и там казва необходимите думи, че те са вредни за държавата. И тогава една поетеса, ако не ме лъжи паметта, Мариета Шагинян ли се казва, ще излъжа. Но такава почтена жена се изправя в залата и казва: а вас Господ ще ви прокълне, вие ще се загубите таланта. Ау. И той нищо не може да напише след това. Това се случва. Виж ти. Това е малко и за когато обслужваш интерес, мога да кажа, че този робски дух Това е робски дух. Точно това е. Това е робски дух. В момента, в който се приема нещо, което е очевидно безмислено, а ти си мълчиш и не протестираш. Той служеници, знаете по-добро от мен, това е едно от основните му правила. Когато станеш свидетел на някаква неправда, трябва да кажеш нещо без значение. Тая позиция, аз се правя, че не се случва. Това не е позиция. И това е робски дух. Да. А говорим си от самото начало, споменахте за така народопсихологът на българина. Мен винаги е много интересно да задавам този въпрос. Какво е определението за народопсихология? Как се заражда нашата българската народопсихология и горе-долу има ли някакви белези тя? Нещо, което характерно, което може да разпознаем. И нещо, което е запазило през вековете. За мен е класическата книга в тази насока е Битие душевност на нашия народ на Иван Хаджийски, която е написана с... Колегата я правил ревю при нас. Помниш ли си? Да. Ние правим ревю на книги от време на време, анализи, той анализира точно тази книга. Еми, значи той по-добре от мен знае какво е описано. Но вие ще кажете по-добре от него. Не, няма да кажеш. Аз за съжаление нямам
нямам добра памет и когато трябва да се подготвя за нещо, трябва да съм го прочел, за да мога да го говоря. Да. Иван Хаджийски отдавна съм го чел, но там имам прекрасни описания на типа хумор. Да. На начина по който хората общуват, на иерархията в еснавските. Аз в изпит го използвах това като изпит. Първия ми филм, нали, Филип Трифонов трябва да стане майстор. Целият този ритуал, как го правят майстор, нали, това всичко. Иван Хаджийски го чопнах и го вкарах във филма. Какви са взаимоотношенията между калфите, между чераците, между майстор. Тоест, народно психологията просича от делата, от занаятието, от това как хората работят. От битието им. Как хората, битието само, как живеят. Иначе всичко друго е бля-бля-бля. Нали сега? Скептици ли сме? Българите има една такава идея, че сме скептична нация. Аз се плаша от такива... Ти сами го казах в самото начало. Има българи, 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 българи. Не може да го... Не може да... Вижте, наистина съм... 7 години съм общувал и с руснаци, и с много други там, защото нали, те са пъстри. Там има грузинци, там има арменци, там има хора от средноазиатските републики. Ние бяхме така, кършик в ГИК. И разбирам, че то зависи от човека. Няма... Двама азербайджанци, един и другия не си приличат. Да. Имахме двама азербайджанци приятели. Един беше бомб Иван, сваляч, другия кротък. Един мил човек, един скромен. Не може да кажеш, азербайджанците бомб Иван или са или стеснителни. Да. Okay. Същото и за... Как се може да кажеш какви сме ние българите? Мога да кажа друго, че ние сме хора, които нямаме информация. Нямахме информация за света. Граничим както се знае само със себе си. Да. И когато правим някакви политически дела, ги правим авантюрно. Като нашия герой. Страхотно. По подобен начин си проведехме, наричам, реформата в киното. Ние юнашки, и аз съм грешен в това отношение, защото участвах, юнашки си разбихме колективите на студия Бояна и минахме към френската система с продуценти и така нататък. С една малка подробност. Че никой ни каза, че за да стане тази система, трябва да има финансиране. И то като... Трябва да има фондове. Иначе сега, разбира се, нас ни излъгаха и казаха, не, сега, веднага ще създадем фонд. Вие сега като излезете от студия за игрални филми, където сме на заплата, много всички режисери бяхме на заплата. И какви време е нас, те живяли. Освен, че получавахме хонорари, да не ви дразне сега. И като излезете, и вашите заплати ще бъдат първата вноска в българския в фонд Българско кино. Така ни обещаха. Приятели при това. И излязахме доброволно всички, едва ли не. И се освободи една голяма сума. След това как? Ама криза! Не. Смени се властта, дойде Виденов, криза! Абе как бе, нали, в българско кино? Какво говорите? И да видиш какво става? Айде, аз се закачих в Натис. Където получах някаква заплата. Ами едни такива хора, като Едуард Захарев и Людмил Кирков, които от много високо се срутиха, много ниско. Нямаха пари. Един Захарев нямаше пари да обядва. Той ходеше да обядва при сена си. Отиваме веднъж, разкам случка. Поне това ме боли. В Френския културен център показват някакви откази от наши филми. Това е 92-3 година. И ни дараха по едно коняче френско и ни се отворя питите. Излизаме от Френския културен център и едката казва: Дюлгер, имаш ли пари да черпиш една водка? Щях да падна. Едуард Захарев. Да няма пари за една водка. Може би е хубаво да в скоба да обясните позицията му в българското кино преди това, защото това е един от най... И как? Да. Как? Да се казва, нашето поколение... Гош Стоянов и Едуард Захарев, мой мил с горе-долу, това бяхме силните режисьори сега. Не искам да се хваля, но Еди е просто...
колосален режисьор. Той, за да покаже... Зайците, да. Вилна зона, Мъжки времена, Елегия. Този човек в последните си филми разказваше за себе си пророчески, гледайки напред какво ще му се случи. В най-последния си филм той разказа за смъртта си. Закъсняло пълнолуние. Значи, аз бях свидетел, бях близко до него тогава. Едката имаше меланом. Рак. И понеже аз имах там връзки в раковата болница, той вика, бе, може ли да ме свържеш там с някой да ме прегледа? Прегледаха. И му казаха, срочно, операция и химиотерапия. И след това ме срещна моята позната, която каза, ма твой приятел се отказа от химиотерапия, той спря. Това е много опасно. Кажи му да я продължиш, ще живее още няколко години поне. Аз стигам при него, той беше много сер човек. Вика, ме беди, така и така. Не е твоя работа. И почнем да снима закъснява пълнолуние, в който става дума за това. Снимаше го в ремисия. В Подем, там Русица Вълканова беше изпълнителен продуцент, тя ми е приятел, ученичка и ми разказваше подробно. А пък след това трябваше да го монтира и го монтира в сиди мой приятел, Сивайло Нацев, с който аз пардон, не с Камен Фердинандов, друг мой приятел. И за пръв път дигитално се монтира. А това е голяма, доколкото знам, голяма негова мечта. Не, дигитално. Не, не, каква мечта, слушай, те ви като монтажист, да. Това страхотно ще се. Не знам доколко на всички ще ме интересно. Еди беше прослуват горе в киноцентъра. Той беше вариантен. Да, да. Той е вариантен. Аз си правих един вариант на монтажа и край. И тук нататък почваме да изфидваме. Той направи първи вариант на монтажа. И след това казва, имаше една едничка монтажистка, която се не видеше да работи с него, Магда. Каже, Магда, да се приготвим сега за втори вариант. А това на лента е такава мъка, братя. Вие не можете да си представите. Това означава сега цялото копие да се разлепи, да се търсят дължини. Дължините са фини кутии. Всяко парченце е на вито. На него на една хартийка е написано какво съдържа. То е мъка, за да намериш... Втория вариант се прави от първия. Смисъл, първия се... Първия се разлепя и почваш наново да го да преналепяш. Ужас. Аз съм чул такива истории. И той правеше 6. До 6 варианта стигаше. Това беше просто прича в изисък. Всички се плашиха, като го преше едката до монтаж. Но такъв човек, вариантен, искаше да опита всичко. И как му се стори дигитализацията? Второ си чу, да си чудиш, монтаж. Тарковски е направил 25 варианта на огледалото. Не? Да. И отиват да си... Правят първи вариант с Камен. Камен ми разказва. Правим, казва, първи вариант и той се появява на следващия. И казва, сега Камен е много ми неудобно да ти кажа, но аз съм такъв човек. Сега бих искал да... Опитам да направя един втори вариант, да видя какво е. Знам, че е тежко. Каме, ако му е тежко, копи-пейс и почваме. Какво значи копи-пейс? И казваме, това не го имаме, го запазваме и материал го имаме и почваме да правим нова. Как? Това първото го запазваме. Да. И ще направим второ. Да. И може да направим трето. Да. И аз мога да ги сравня. И разбира се. Аз родих, казва едката. Това става през февруари, през юни за умря. Тази история са ни разказвали на нас, на монтажистите много са ни разказвали тази история, преподаватели, така че просто... На тя е много, много интересна. Всички я знаят от мен, защото аз съм много трусица. Не, това е много важна история, защото в момента много хора, особено в интернет, снимат, монтират, правят варианти и всеки от време на време въздиша и казва, ех, не е лесна нашата работа, а само допира с това, през което вие сте минавали, което е било толкова естествено за вас, сега ни се струва като толкова елементарно нещо, като да направиш няколко варианта на монтаж, което ние го имаме за даденост. Поне за горе за монтаж. Орлине, аз започнах с 63-та година в ГИ, когато постъпих и тогава ние лепяхме позитива. Даже мувила не имала, нали тогава? Позитива лепяхме с ацетоново лепило. Значи пристъргваш
черното... Нали, знаете, че между две квадратчета има черна ивица. Да. Тя се реже с ножицата на две, пристъргваш едната половинка, върху нея слагаш лепило, слагаш другата половинка върху нея, с една преса натискаш, чакаш 2-3 минути да се залепи и край. Връщане назад няма. Трябва да си много сигурен къде да режеш. Това е. Да. И връщане, така започнах. След това, и това дълго време още го правиха в институт, 65-та година, две години по-късно, в ГИК дойдоха първите български оператори задочници. Тогава се срещнах с Радослав Спасов, сред тях. Междувременно в България бяха дошли американци за копродукция на филма «Шарения свирач». Мюзикъл, че някакво детско. Само, че американците бяха донесли лепачки скочове. И нашите български гени в технически отдел на студията моментално тая лепачка бяха прекопирали и бяха произвели серия от такива лепачки, прекрасни, малко по-грубички, ама работят. Ама соц е бил добър в това нещо, да се взима. Да и задочни се донесаха една такава лепачка в Съветския съюз. Така че ние на руснаците, освен азбуката, сме им дали лепачките скочват. Професор Дилгеров, много може да си разказваме, но за финал ние имаме една рубрика, която се казва книга, филм, събитие. Нашия гост ни препоръчва първо една книга, която е важна за него, генерално важна, един филм и едно физическо събитие, което веднага препоръчваме, записки по едно предателство. 27-ми премиерата, където е дом на киното, на 29-ти тръгва по край. Да, това е физическото събитие, посетете филма, гледайте го, вероятно и професора ще каже доста интересни неща там, предполагам, че и актьорите ще бъдат, Ивайло Христов, изобщо най-вероятно ще направите много така силно събитие. Но идете, гледайте го и на кино, но дайте сега да ни препоръчате една книга, която е важна за вас. Сега, винаги е много трудно от всички книги, които съм прочел, да ви препоръчам най-добрата, но аз ще ви препоръчам една, която в момента препрочитам, която за мен е страхотна. Тя е руска, разбира се. Казва се «Живот и съдба». Авторът е Василий Гросман. Това е «Война и мир на 20 век». Така, най-простичко казвам. Много силен автор. Книгата 8 пъти е била приготвена за печат, Съветския съюз 8 пъти е спирана, след което идеологът, тогавашният Суслов, Суслик на руски е Лалугер, та Суслов, той е приличен на такъв, е казал на Гросман, твоята книга е, докато го има Съветския съюз, няма да види бял свет, слава Богу, Съветския съюз не просъществува толкова дълго и те издадаха. Прекрасна книга за... Тя става по време на войната, навътре целият съветски, болшевишки, немско-фашистски 20 век. Тоталитарен 20 век. И хората. Страхотно. Така работи с портрети на хората. Така прекрасно. Той ми просто плаче за някакъв огромен сериал, ама това е книгата, която препоръчам. «Живот и съдба» на Василий Гросман. Още по-трудна задача да препоръчате филм. Много трудна задача. Може един режисьор директно, ако искате да разширим. Не знам, аз трябва да препоръчам филм, който може да се види тук. Който може да се види тук. Ами аз ще препоръчам български филм, е така се седих. Не знам къде може да се намеря. Аз ще препоръчам «Не влизай в пререкане с персонала на банята» на Иван Черкелов. Да. Защото за мен това е шедьовър. Да. Е хубаво, че се сетих. Иван си отиде недоразбран. Много силен режисьор. Един от големите български режисьори. Човек, който има собствен почерк. Човек, който не изневери на себе си през цялото време, независимо от всички превратности. От самото начало, когато
Те бяха студенти, разбира се. И той ми каза, помня, казах, Иване, направи нещо, което да е така, обществено значимо. Не се приказвам аз даскалски. Той каза, Жоро, това, в което ти вярваш, аз се занимавам с общество и личност, аз в него не вярвам. Там има много лъжа. Аз ще правя филми за неща, които съм изживял, които са случили с мен и с моите приятели, защото знам, че тук няма да излъжа. И това прави цял живот. Какъв хубав кръг правиме с Захари Стоянов и неговото свидетелско писане. Целен разговор направи кръг. Добре, последен въпрос, който не мога да не задам, понеже в студиото в момента, уважаеми зрители и слушатели, сме трима възпитаници на Натвис, един оператор, който също снима активно, но и трима режисьори, понеже колегата е режисирал неща, Крис и моята скромна личност. Професор Дилгеров, кое прави един режисьор добър? В едно изречение. Да бъде верен на себе си. Току-що говорих, да. За, значи, да бъде верен на себе си. В момента, в който един режисьор, това го казвам непрекъснато, започне да обслужва нечии интереси, не, някакви цели, било пропаганда, било капризите на продуцента, било капризите на пазара, което се случва напоследък много често. Защото правят някакъв филм, питам, защо бе, врач, си го направил? Ме, това се търси. Да, да. Това се котира. Ей, в момента, в който ти искаш да направиш нещо, което се котира, си свърши. Ясен е въпрос. Да. По линия образование, защото вие, колко казахте, от 92-а година насам сте преподавател. От виждат... 73-та година ли? Съм преподавател. Така ли? Аз мислих, че след... Аз не знаех, че от... Добре, аз съм от първият випуск създаден, първите студенти във Витис по кинорежисура, Христо Христов ги учеше, аз и Людмил Стайков му бяхме асистенти. Вие сте видяли, толкова години сте видяли млади хора, които искат да бъдат режисьори. Коя трябва да бъде правилната сила, която кара един млад човек да стане режисьор? Защото сега в момента виждаме много хора, които имат, според мен лично, защото и аз съм бил преподавател, нали, в частна институция, но виждам хора, които имат грешната представа какво е да си режисьор. Каква трябва да бъде правилната подбуда, правилната мотивация да станеш режисьор? Няма отговор на този въпрос. Жалко. Не, няма отговор, наистина, защото аз имам през живота си толкова много педагогически грешки, когато съм преценявал дали го бива някой за режисьор или не го бива, че сега ме срам да си ги спомня. Сега с мене работи Антония Милчева, тя ми беше втори режисьор, вие знаете, тя направи късометражен филм. Носител на Златна роза за късометражен на филмовите дейци, за също сега награда. И се оказа, че тя е кандидатствала в Натвис, аз съм бил в комисия и сме скъсали. Тя е кандидатствала момичето 5 пъти в Натвис, 5 пъти се е късали. Най-накрая постъпи в Нов български университет, завърши. Виж, и се намерихте. Срещахме се, да. Слава Богу, защото тя ме търсише благодарение на една друга моя студентка, Ани Йотова, която и беше говорила за мен. Няма рецепта. Човек трябва да усеща дълбоко вътре в себе си желанието да се занимава с това нещо, примерно както Антони. 5 пъти е късат, но тя независимо с това отива и кандидатства и си драпа там и стана. Ако отиваш за същото, за което преди малко говорихме, за престиж, за това, за лесни пари или проче, безсмислено. То е хубаво нещо, славата и парите, но не са най-важно. Трудна работа. Сигурно, не са най-важно. Наистина няма рецепта. Аз съм... Срахме да кажа колко хубаво са минали пред очите. Всички са различни. Аз съм имал преподаватели, на които професор Дилгеров е бил преподавател. Така да кажем, преподавали са ми хора, да. Които... са минали през неговата школа, така че те са много поколения при вас. Да не говорим за това, че още бях в Натвис, няма да свършите лесно с мен. Ние не искам. Още бях в Натвис и преподавах един общ курс на оператори, киноведи, художници, нещо там свързано с историята на киното. И да при мен едно момиченце казва,
Ми няма ли да ни покажете някакъв пример от и дойде деня? Се сетил пъти за и дойде деня мой филм. Първи ми пълнометражен филм, който не е особено популярен. Аз си го харесвам много. Това е отделен въпрос. Чудесен филм. И викам, защо бе? Те се знаеш ли за този филм? Тяка, ами дядо ми се е снимал в този филм. И край. Аз учих вече внучката на Пантелей Пантелеев. Не, не, имате огромно творчество и много и ученици, и много влияние върху българското кино. И за нас беше чест да поговориме. Благодарим ви. За мен беше радост да ви видя и да си поприказвам пък с вас, защото, вижте сега, това е извън куртуазията. Аз пак повтарям. Аз се отивам. Нашето поколение, което направи, направи. Пушка сте още, професор. Не съм се отказал, ще работя, но аз си дам сметка, че за съвременето и за нашето време вече няма. Не мога да разказвам. Това не е моя работа. Аз ще оставам свидетелство за отминалите времена. Във вас е, дайте си сметка, и най-вече към тебе, защото ти си титуловане. Във вас е топката. Вие сте отговорни. Така е. За това, какво ще се случва. Вие сте отговорни. И ако всеки мисли само за себе си, а не мислите за това, че трябва да милеем за културата, в частност и за киното, ще загинете. Така че обединявайте се по някакъв начин, другарувайте докато можете, защото без някаква общност няма да се случи. Трябва да има общност. Трудно е. Знам, утопично звучи, но опитвайте. Благодаря много. Благодаря ви. Гледайте записки по едно предателство. 29-ти по екраните. Професор Тилгиров е легенда. Беше чест за нас. Бъдете живи и здрави. Чао!